правиш, бе, брат? Ти лут ли си? Бас, майката. Къде си да? Да шиба я плаш. Нямаме ли приятел до мене? Майка му е. Минава. Хеликоптер. Лут ли си? Да го е българза. Минават много яки пички. Ама жена ми, ако разбереш, ще ми пъсна музика. Ще го каширам това видео. Да. Какво се случва с мен? Хич не мога да разбера. Стоя си тука. Пуша Lucky Strike. От си. Lucky Strike пуша. Има запалка на Уинстон. От България, виж какво пише пушенето. Ще иде майка ви. Ако не се оправите. Какво става тук? Цигарата свърши, аз дърпам. Път от качалката са. Бата, само си сяда, има едно цунами. Ехе! Това умре как ще се вдигни, бра. Направо залива всичко тотално и аз както съм на плажа се заминавам да ям пица. Жена ми няма да умре, защото тя е като котка с 9 живота. А леле ми пък темерутка, тя е още повече няма да умре. Ей, майка утре отива да стане нещо, да имам пачки. Копеле. Какво ми се случва на мене, бе, брат? Ще се късвам, бе. Умрял съм, направил съм, припаднал, ще умре. Искам да видя един приятел, мамка му става. Киро, Мерхам, кой е друг още? Петю, Жабето, Алит, Денис от Камен. Най-вече искам да видя Силвестър Тошев, Лебов задника. Също искам да видя и Елена. Елена! Гледай сега, ако ще пее. Вечер, край брега на морето се носят дивашки викове. Вечер, край брега на морето се носят дивашки викове. Елена, Елена, дете на дивата пустиня, аморт Елена, само те побичам аз. Обичам, ама ти си малко луда. Знаеш ли тази работа? Гели, да не те обичам най-добре. Ама аз искам да те обичам, не. Ама няма да те обичам, нека ти. Защото ти си луда. Ти си луда, побъркана кукла. Много искам да видя баща ми. Липсва ми копелето. Да ме пръска от бой. Не, много си го обичкам него. Той си ми баща нищо и да ми удари един шамар, аз ще се оправя. Ама човека не е справедлив малко, знаеш ли? Ти... Ай, ферибота пристигна. Довиждане.